Здравейте! Днес ще ви разкажа историята на цифрите, числата и бройните системи, използвани в България в периода от 9 до 19 век. Използвани са така наречените глаголически и кирилски цифри и сега ще видите какво представляват те. Глаголицата е азбука, създадена от светите братя Кирил и Методий, и на нея са записани първите български оригинални произведения. Името на азбуката произхожда от думата глагол, което в превод означава дума или говоря. Преносно глаголицата е наричана знаци, които говорят. С въвеждането на глаголицата в България между 855 и 862 година се променя и начинът на изписване на числата. Самите букви от глаголицата са използвани за целта. Ето как е ставало това. Глаголическата бройна система изписва числата последния начин. Първите 9 букви от азбуката са за цифрите от 1 до 9. Ето ги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Следващите 9 букви от азбуката са за десетките. Всяко от числата 10, 20, 30 и така нататък до 90 има своя собствена буква от глаголицата. Числата са изписвали като комбинация от букви, като символът с по-голяма стойност се е изписвал в ляво. Изключения са числата от 11 до 19, които се изписвали от дясно наляво. Например, числото 75 записваме последния начин. 70 и до него от дясно 5. 83 записваме 80 и вдясно от него символът за цифрата 3. За числата от 11 до 19 се е подхождало по обратния начин. Ако искаме да запишем числото 17, първо записваме 7 и след това 10. Кирилските цифри идват с въвеждането на кирилицата в България. По сходен начин се използват първите 9 букви за цифрите от 1 до 9. След това следващите 9, съответно за 10, 20, 30 и така нататък до 90. Следващи 9 за стотиците, а за да се означат хилядните, пред числото се поставя специален символ, който изглежда по ето този начин. Специален символ, наречен титло, се поставя над числото, за да се различава от дума. Ето как е изглеждал титло. Ето как са изглеждали и цифрите и числата, записани с кирилски цифри. Тук са едноцифрените, следват десетките подред на буквите в азбуката, стотиците, ето как и пред числото се поставя специалния символ, който означава, че говорим за хиляди. Като за финал, вие разпознайте кои са числата записани с кирилските цифри на екрана.